така, приятели, завършваме този риболов, като ще видим какво сме успели да хванем без шарана, защото ни казаха да го пускаме веднага. Ще да видим рибите, които успяхме да ловим. Не са много. За този сезон мисля, че са доста. Това е една от много големите риби. Една огромна каракода. Сега, въпросът е следния. Какво ще ги правим всички тези каракули? Тъй като имаме рибарник вкъщи, каракулите по най-бързия начин отиват веднага в самият рибарник, за да можем там да ги пуснем. Тъй като, както знаете, има такива много в самия рибарник. Отиваме, пускаме рибата, за да може да живее.